Здравейте. Госпожо, как се казвате? Анастасия. Откъде сте? От Крушаре. От Крушаре. Добричко. Да. Дойдохте много притеснена. Много. Бучка в гърдата. Убита бях, не притеснена. Искаха операция. Да. Казах ви, че бучката ще оправи. Да. Какво стана? Не знам, стана чудо. Какво чудо? Ми просто ми олекна сякаш, не знам. Гърдата омекна? Омекна. Болката изчезна? Водежи имах. Да, водежите сега има ли? Не. Няма ги? В момента няма водежи. Така, по-леко ти е на гърдата? Да. Кой ви изпраща вас? Кой ми изпрати? Да. Една госпожа. От кво е била болна? От бъбрека. Да. Казва, че просто има рак на бъбрека. Да. Значи изписват от болността. Да. Безнадежно. Да. И търси някой, нали, лечител. Значи тя дошла при вас тук. Така. Явно, че питал някой друг. Да. Както така? Аз питах. И тя му е лечител тук. Тя как е? Тя каза, че отлично съм в момента, работя, чувствам се добре. Значи сме излекували и не? Напълно. Добре. Ти доволна ли си? Да. Добре. Благодаря ти.